ние реализирахме слаб резултат по всички параметри и това беше и повод за моите и на други хора реакция още тогава, че ние трябва да реагираме много остро на случващото се, да покажем, че сме си научили урока, да преразгледаме както фигурите, които вземат ръководни места в листи и в партии, така и посланията, които сме отправили, темите, които сме задади като водещи и приоритетни. Това не се случи, продължихме по същия начин и съвсем закономерно спиралата ни водеше надолу. Ще има ли нов лидер БСП и кой иска да вземе председателския пост в партията? Вие сте директно в новините, политическия подкаст на DIR.BG. Здравейте, аз съм Стефан Кунчев и днес ви срещам с Крум Зарков, депутат от Социалистическата партия. Здравейте, господин Зарков. Добър ден. Каква според вас е причината за последните три поредни изборни загуби на БСП? Има ли виновен за това? Причините вече многократно бяха изтъквани и трябва още веднъж да бъдат изговорени там, където му е място, именно в Националния съвет на Българската социалистическа партия, но очевидно е, че ние навлезнахме в спирала от загуби. И за съжаление това можеше да се предвиди още на първия път, 4 април, избори, на които ние влезнахме с претенцията, че сме единствените, които могат да победят ГЕРБ и да се нагърбат с водещата роля в разграждането на този модел, за който в крайна сметка се срещу който в крайна сметка се произнесаха гражданите. Оказа се, че съвсем не е така. ИТН има такъв народ, ни изпревари. Ние реализирахме слаб резултат по всички параметри и това беше и повод за моите и на други хора реакция още тогава, че ние трябва да реагираме много остро на случващото се, да покажем, че сме си научили урока, да преразгледаме както фигурите, които вземат ръководни места в листи и в партии, така и посланията, които сме отправили, темите, които сме задали като водещи и приоритетни. Това не се случи, продължихме по същия начин и съвсем закономерно спиралата ни водеше надолу, докато стигнем до този наистина катастрофален, мисля, че беше определен резултат. Въпросът е вие как го определят? Другите как ще кажат на резултата ви? Не подлежи на определение. Да. Не подлежи на определение. Това обаче, в което съм абсолютно убеден, че той не отразява потенциала на Българската социалистическа партия дори към този момент, а още по-малко шансовете и за развитие. Това не е реален резултат това, за БСП. Какво имате предвид, че това е прекалено добър резултат? Не, имам предвид, че това е прекалено слаб резултат. Имам предвид, че хората, които са социалисти и свързани с БСП по един или друг начин са много повече, а хората, които са с леви убеждения и могат да бъдат засегнати, привлечени от лява риторика, са в пъти повече. Е, къде отидаха тогава? Три поредни пъти през тази година. Много от тях не гласуваха, други избраха други политически сили, ново формирани, но те съществуват. Аз ги виждам и говоря с тях всеки ден. Сигурен съм, че и вие сте забелязали. Работата ми е да се срещам с всякакви хора, така че въпросът обаче е към вас. Въпросът е към мен, но ако зададете въпроса на който иде, за това дали здравеопазването ни трябва да бъде, да продължава да се контролира изцяло от пазарния принцип. Дали единствения начин да се финансират едни училища е да се броят учениците като глава добитък и да се дава определена сума за всеки един от тях, без да се взима предвид къде е училището, какви са потребностите, какъв е района, в който функционира и така нататък. Ако запитате хората дали предизвикателство като COVID-19 или промените на заобикалящата ни среда трябва да се решат общностно или всеки да се спасява поединично, уверявам ви, че огромен процент от хората ще ви дадат отговори, които по всички правила на политическата наука се дефинират в ляво. Какъв отговор обаче ще дадете на въпрос като лидер на партия в оставка води преговори за коалиционно правителство с тези, от които е загубил изборите и заради което е подал оставка? Как се възприема това в редиците на БСП? Не намирам това за проблем, казвам ви го най-честно. Просто защото политическия календар е неумолим и той е такъв какъвто е. След изборите трябва бързо да се формира правителство. Такова правителство е необходимо. БСП трябва да е част от това мнозинство. Нека да го очертаем. То придобива вече и съвсем реални измерения. Това са
4 от 7-те партии в парламента, т.е. изключва се ГЕРБ, ДПС и Възраждане от тази коалиционна формула и е напълно нормално да се водят преговорите с действащия председател, па макар той в оставка. Така че това не мисля, че е проблем само по себе си. Сега, естествено, ако самият този председател беше предприел други ходове и да легитимира друг екип, това също нямаше да е проблем, но ситуацията е така каквато е и на първо време трябва да поставим въпросите така както те идват към нас. Първия въпрос е правителството. Втория въпрос, който ще дойде много бързо, още в първите седмици на другата година, най-вероятно, е вече промяната в БСП, не само в нейното лидерство, но и в нейните... Говорите за конгреса на 22-я. Говоря за конгреса и за последващия пряк избор на председател, който трябва вече наистина да превърне БСП в една партия, която привлича, а не която отблъсква с непрекъснати скандали. Но да не изпреварваме все пак времето. Нека се движим към днешна дата. Кои са политиките, които БСП поставя като условие за на лидерските срещи за подкрепа и участие в коалиционното правителство? Имате ли представа? Да, имам представа. Първо, защото съм член на Националния съвет. Второ, защото участвах в един от 18-те преговорни екипи, който беше този за правосъдие. Но бих разделил въпроса ви на две. Имаше така наречените червени линии, които се зададаха от ръководството по оспорваната процедура на подпис, но както и да те бяха предвидени. Тези червени линии бяха свързани с прословутата Истанбулска конвенция и с Република Северна Македония. Те не поставиха никакъв проблем в самите преговори, тъй като проблемите практически са решени и двата към този момент. Едното е решено с решение на Конституционния съд по отношение на Истанбулската конвенция, а другия въпрос е за Северна Македония. Всички разбират, че изисква евентуална промяна в българската позиция. Въобще не е на дневен ред към този момент, така че и този въпрос не постави проблем. Това е първата част на въпроса. Втората част на въпроса е вече всички онези политики, които сектор по сектор и година след година БСП е предлагала, като тръгнете от енергетиката, минете през социалната дейност и стигнете до правосъдието, което ми е на сърце, доколкото съм участвал най-пряко в него. И там се стигнаха по много въпроси до общи съгласия, много останаха за доизясняване и аз не мога да ви кажа колко от тях в крайна сметка ще пробият, ако позволите този израз, тъй като не съм видял още финалния проект на коалиционно споразумение, който трябва да обобщи всички тези теми и да бъде разгледан от органите на всяка една от участващите партии. Това трябва да се случи в началото на другата седмица. Не намирате ли някаква опасност от обезличаване на БСП след участието в коалиция, която партията нито е мандатоносител, нито пък има ключова роля в нея? Всяко участие... Такава ситуация за БСП до сега, струва ми се, е безпрецедентна. Абсолютно сте прав. По принцип, всяко едно участие във властта носи рискове за една партия. В същото време, естествено, че партиите, особено партия от мащаба на БСП, не участва на олимпийския принцип в избори, винаги участва, за да може да реализира своите политики. Т.е. това е едновременно риск и възможност. Тук риска е допълнен от две неща. Естествено, това, че БСП не се представи добре и няма достатъчно тежест, за да наложи всичките си политики. Това е очевидно. Но втория риск е, че останалите три партии са дясноцентристки по своя характер, по своите идеология. Това струва ми се очевидно. Да. А следователно, БСП в тази коалиция трябва да успее да не само да участва с определен брой гласове, хикс броя министри и заместник-председател на Народното събрание, а наистина да придаде облик, социално отговорен облик на тази коалиция. И това, да, ще е предизвикателство, което към този момент ние не можем да кажем по дефиниция какво ще допринесе. Мисля, че имаме всички основания да считаме, че ще има чуваемост от другите партньори, ако ние сме достатъчно аргументирани и рационално излагаме своите аргументи. Това ми и естествено трябва да извадим пред скоби един факт. Каквито и да са рисковете за БСП, тя не може да избяга от тях. Защото освен всичко друго носи национална отговорност. Нови избори са нежелани, най-меко казано. И нов стил на управление, за в какъвто се заричат всички тези нови партии, които ще участват сега в тази коалиция, е абсолютно необходим. Ние сме се борили за него и сега не можем да избягаме от тази отговорност. Така че аз приветствам преговорите и се надявам в крайна сметка те завършат успешно.
Има ли поуки от тройната коалиция, които сега БСП, например, може да сподели с новите си четирима партньори в коалицията? Има поуки, разбира се. Има поуки и те не се подлежат толкова на споделяне, колкото и всеки човек, който се захваща с политика, особено тръгва да управлява, би трябвало да е изследвал тези процеси. Защото, извинете, ще ви прекъсвам, но такава конструкция от четири партии до сега също не ни се е случило да участват в едно правителство. Конструкцията е многопластова, сложна. Освен това, ляво и дясно ориентиране. Точно така. Но понеже ме питахте за тройната коалиция. Тройната коалиция имаше своите реални постижения. Особено в социално-икономически аспект. Без никакво съмнение. В същото време тя завърши, ако си спомняте, покрита с... отново с обвинения и неразсеяни съмнения за нечиста игра. Най-меко казано отново. Защо? Една от причините, според мен, беше онази формула 853, която към онзи момент напълно звучеше логично и е била логична и може би единствената възможна, но в същото време с времето някакси се създаде чувство, че политическите партии в тази коалиция не гонат за една обща цел, а всяка е парчетосала. Някаква феодализация. Феодализация на съответните ведомства, именно, министерства, да, с съответното бягане от отговорност. Как ето това ще бъде избегнато сега според вас? Изобщо възможно ли е подобно нещо? Е отсъжда ли се такава опция? Това е голям риск. Аз не случайно и беше недобра обществената реакция, която започнаха да се пускат формули с различни разпределения. И това не е заради броя на министерства, да, просто мисля си обаче, наблюдавайки как се развиха събитията след като избухна новината, че има разпределение, че партиите, които участват БСП включително, си дават сметка за това и въпреки, че някакво разпределение най-вероятно ще има, няма как да няма, безпорно, няма то да е водещото в конструкцията, а водещото ще са онези цели, които трябва да се постигат заедно, съответно заедно да се носи отговорността, защото нека не се заблуждаваме. Процесът няма да е лесен. Кризите не са лесни за решаване. Политическата обстановка не е лесна. Мнозинството е достатъчно, но не може да се каже, че е впечатляващо. И категорично. Зависи от как ще се развият разговорите. Точно така. Опозицията в лицето на ГЕРБ и ДПС не е за подценяване. Партия Възраждане има очевидната стратегия да внася непрекъснато напрежение. Така че това няма да е лесен процес и ако няма първоначална висока база на доверие между участниците, са възможни бързи трусове. Но първия парламентарен ден ме кара да мисля, че все пак има достатъчна степен на отговорност и достатъчно съзнание за важността на събитията, за да се стигне до правилни решения. Дано, защото ми се струва, че преживяхте вече един трус ден преди парламентарния ден, така че... Няколко дни преди парламентарния ден, но това за голяма степен е нормално, тъй като след като минаха тази част в преговорите, в които ние публично се събрахме и изложихме своите програми и видяхме своите общи позиции, естествено дойде съвсем закономерно по-деликатния момент на преговорите, когато там, където има несъгласия, те трябва да се изчистят. Да. Как да се изчистят и в крайна сметка, не на последно място, кой персонално ще заеме отговорност за изпълнение на тези задачи. Първия голям рубеж беше председателя на Народното събрание. И той беше решен, според мен, успешно. Впрочем, имало ли е изобщо съмнение дали това може или не може да бъде Корнелия Нинова, както се твърдеше в началото? Аз не мога да твърда, тъй като не съм участвал в тази част от преговорите и не знам дали това въобще сериозно е било обсъждано. Знам това, което знаете и вие и нашите зрители, че изтече един имейл от една от партиите и Корнелия Нинова го опроверга. Така че, но това вече, как да ви кажа, дори няма значение, да, защото беше избран председател на Народното събрание, представител на най-голямата политическа партия. Да се върнем в БСП. Допускате ли, че ако Корнелия Нинова успее да договори ключови политики за БСП и политики и министерски места в новото правителство тук в следващите няколко дни, Конгресът на 22 януари до година, за който вие преди малко споменахте, може и да отхвърли нейната оставка? Не бих смесвал двата процеса. Те естествено в главите на много хора най-вероятно има връзка между тях. Истината е обаче, Конгресът ще вземе решението, което ще си вземе, но истината е, че някакво министерски кресла и участието само по себе си в едно управление, пък дори то да е успешно, да Бог да е успешно, само по себе си няма да реши дълбоките проблеми на БСП. Защото БСП има вътрешни проблеми, много тежки.
те са видими с просто око. Начина, по който си говорят авторитетите и членовете на нашата партия, непрекъснатите крамоли, скандали, факта, че младите хора очевидно не ни разпознават, изборните резултати от тук са показателни, а те не ни разпознават отчасти поради факта, че самите млади хора, които са вътре в БСП, някакси, въпреки вълните на обновление, не успяват да се почувстват пълноценна част от този процес, а те абсолютно заслужават да бъдат такава, защото имат и какво да допринесат. Те биха донесли и онези теми, които наистина вълнуват гражданите ни повече, отколкото някой път изкуствено раздухваните скандали и знамена, които се веят по телевизора. Тоест БСП да отиде там, където е мястото сред хората, които очакват от нея нейните позиции и защита. Това са хората на труда. Можете ли да ни припомните всъщност откъде започнаха проблемите и кога на БСП? Защото едва ли е сега тук от април месец и последвалите изборни загуби? Сякаш преди това още имаше някакви търкания вътре в партията? Търкания и напрежение в БСП по принцип винаги е имало. Но последно време сякаш те се усилиха ужасно. Някой път е било идеологически обосновано, друг път е било личностно обосновано. Сега аз не се изживявам като човек, който е гледал процесите от високо, за да мога сега да направя обективен разбор. Аз съм бил част от тези процеси и си мисля и твърда, че през 2016 година, когато на конгрес беше избрана Корнелия Нинова, тя проведе една реформа, в която аз се припознавам и която може да бъде обобщена, макар че има и други детайли, във въвеждането на избор на председател с пряк избор, във въвеждането на мандатност на народните представители, така че да се ускори процеса на обновление на парламентарната група. Това беше добре. Това, което не беше добре, е, че всичко това стана някакси силово, не чрез налагането на новите идеи ли? Не, тяхното прилагане всъщност. Mm-hmm. Налагането на такъв тип реформа винаги поражда известен конфликт. Той беше решен. След което обаче се започва прилагането на тази реформа, тя даде известни резултати до някъде и приключи. Трябваше да приключи с първия пряк избор през 2020 година, когато Корнелия Нинова беше избрана с много голямо мнозинство. От този момент на тази 80% гласували. Да, гласували с много голямо мнозинство. Да. От тук нататък, от този момент нататък, според мен, ние трябваше да затворим вътрешните фронтове, които бяха решени. И то не от кой да е, не от конгрес, не от някой друг, а от членската маса на партията. И трябваше да тръгнем вече заедно към заветната цел, бидейки позиции, от които да реализираме програмите, които бяхме направили, включително визия за България, заради която напуснахме парламента, обиколихме страната и действително имахме базата, която да може да служи за управленска програма. Вместо това някакси ние се върнахме и задълбахме. Как се случи това само за една година? То по принцип тези неща се случват много бързо. Нали? Едно грешно действие, една реакция, тя предизвиква ответна и отново сме в ситуацията, която по един канал един човек от БСП казва едно, по другия канал друг го опровергава и това създава атмосфера на недобра атмосфера в самата партия. Така ли, иначе вие сте единственият за сега кандидат за поста на Корнелия Нинова, за председател на БСП. Ще припознаете ли обаче договореното от нея, ако вие бъдете следващия лидер на партията, от това, което в момента тя договаря? Имате предвид за правителството. Точно така, да. По това, първо, то може да бъде договорено от нея и нейния екип, но ще бъде одобрено и валидирано от Националния съвет. Следователно, всеки член на БСП ще бъде обвързан с него, изключително новия лидер. И ако той тръгне да го променя, ще трябва отново да се обърне към колективните органи. Всъщност, възстановяването на това колективно начало е важен елемент. И тук, понеже отново сме в ситуация, в която има подписка, която изисква това свикване, и аз самото свикване още не е обявено, поне не от ръководството. Аз използвам случая отново да кажа, че от такова свикване има нужда, без никакво съмнение, и то трябва да се случи по инициатива на ръководството, защото диалог, ако едната страна не иска да го води, няма как да стане, ако тук може да разсъждаваме в две страни. И мисля, че още първите дни на другата седмица такова заседание задължително трябва да се състои, за да разгледа това коалиционно споразумение, да го одобри и да излъчи
хората от БСП, които ще ни представляват в новото правителство? Много важен въпрос. Много важен въпрос. Тоест, кои ще са министрите, така ли? Кои ще са и хората на ключови места. Да, кои ще са министрите, може да има и други места, които подлежат на обсъждане. Да ни представят всъщност онзи преговорен екип, тесния преговорен екип, който е водил, както ние с вас ги нарекахме, онези по-деликатни преговори, да ни запознае с какво крайна сметка четирите партии са решили заедно и да видим ние като член на Националния съвет дали сме съгласни или не с него. Да се пренесем месец напред във времето или малко повече. Какво вие бихте предложили на делегатите на Конгреса на БСП? Вие как си представяте БСП под ваше ръководство? Това е въпрос, по който аз мисля от доста време и по който съм готов, но това, което ще кажа още сега е, че си представям БСП не като затворена в себе си общност, скарана сама с себе си и търсейки поредния враг или предател, а като отворена общност, която не се страхува нито от българското общество, нито от заобикалящия свят, която вижда новите проблеми, които се задават и които ги решава по една матрица, зададена от нашите предшественици доста от отдавна, тази на солидарността. И това, тази ми обща постановка може да бъде детайлизирана във всеки един проблем, който поставяте от Кодекса на труда до зелената сделка. И ми се струва, че ако БСП успее отново да зададе онези теми, които действително вълнуват българските граждани, които 80% от тях, нека да припомна, живеят декларирано с доход до 1000 лева. Тези, които продават интелектуалния или физическия си труд на трудов договор или граждански такъв, самоосигуряващите си лица. Ако БСП застане твърдо на страната на тези, които имат защита срещу фактическите неравенства, които съществуват в нашата страна, мисля, че много бързо тя ще бъде разпозната като фактор в политическия живот. Подчертавам, не като незаобиколим такъв фактор, а като факторът, който води. Основа. Основен. Нека ви напомня, че наскоро казахте в едно интервю, че ако станете лидер на БСП, ще спрете да говорите, цитирам, по измислени теми. За какви измислици става дума, господин Зарков? В българското пространство непрекъсно се дигат димки. Могат да се дадат много примери. Значи, когато не искате да говорите за един въпрос, дигате скандал по друг. Скандала потушава всяка тема по дълбочина. И тук не говоря само за тази или онази конвенция, нали, която често се размахва, а като по принцип, като тенденция. И сега, ако живеем във времето на промяната, за което се надявам, ние трябва да променим и това. Политическия дебат не е скандал само и замеряне с обвинения. Това е част от него по всяко едно време, но не е това същността му. И има твърде много теми в България, които се използват, за да заострят някакви страхове, за да накарат хората да се почувстват отдалечени от големите въпроси. И ви прави впечатление обаче, че сякаш тези страхове, за които вие говорите, се появяват всеки път, сякаш когато стане дума за промяна в БСП? Не само в БСП, те се появяват, когато стане дума за промяна в прокуратурата, например, също. Понеже в конкретния случай говорим за партията. Да, не, тя е една и съща техниката, искам да я разобличим с вас. Тя е една и съща техниката. Труден въпрос, което иска сложно решение, понякога непопулярно. Понякога такова каквото не се харесва. Между другото, дебата за ваксините е показателен. Това беше въпрос, който смятам да ви задам, само да ви слушам. Приключихте ли по тази тема, за да ви попитам и за ваксините? Дебата за ваксините е олицетворение на това, което ни чака като общество да вземем, крайна сметка, да, позиция. Това е много важно, защото е преки смисъл на думата, наболява тема за обществото. Да. Ако вие сте лидер на БСП, за какво решение ще настоявате по отношение на ваксините в България? Ще последвате ли примера предо на Австрия и почти на Германия, които вървят към задължително вакциниране? Няма нужда да съм лидер на БСП, за да кажа какво мисля, че единственото ни спасение от тази болест е вакцинацията. И че върху ваксините трябва да се приемат спокойно легитимните притеснения на хората, нали, които се притесняват, и да се обяснява
Но както за ваксините, така ако щете за образованието, ние сме изправени пред всеки следния избор. Заедно или всеки сам си преценя. Ако всеки сам си преценя, има такива... Да, но резултата не е добър. Не, ето виждаме такъв е резултата. Извинявайте, че казвам всеки сам си преценя, защото така, така се наложи. Така. Но това е дебат, който стои зад всеки един въпрос. И когато не смеете, например, да кажете на хората, вижте, знам, че някои от вас се притесняват, други може да ме намразат, защото вече е обработвал тяхното обществено мнение. Но единствено начин да имаме свободен живот, нали, едно на ръка е здравето, друго на ръка е начина, да, по който се движим и функционираме, е да се вакцинираме в достатъчна степен. Иначе казвам, вие сте просто за една сериозна, дълбока разяснителна кампания, така ли? Аз съм за това по този и по друг въпрос да се казва това, което е обективната действителност. Заблуда е да твърдите неща, които знаете, че няма да се случат, като например снишете се и ще отмине. Нито ковида ще отмине, като се снишим, нито бедността, която ни залива. Да, всъщност снишението беше тема на едни много други назад години във времето. Да, пак към БСБ. Да. Любопитно ми сега, вашия коментар по отношение на идеята на служебното правителство да състави бюджет за 2022 година. Доколкото си спомням, президент Румен Радев даже призова в първия пленарен ден на новото Народно събрание то да разгледа това решение. Да. Какво мислите по въпроса? Дали беше удачно това да се случва? Първо мисля, че служебното правителство е задължено по закон да внесе бюджет преди края на годината в разглеждане. Тъй като нормалната процедура бюджетна изисква през края на едната изтичащата година да се приеме бюджет за другата. Тоест, служебното правителство ще да се постави под критика, ако не беше внесло такъв проект, чисто на законово основание. А защо се посрещна тогава толкова остро, дори включително от четирите партии от друга в страна, бъдеща коалиция? От друга страна е напълно нормално тези четири партии, не знам дали се е посрещнал остро, но тези четири партии не само, че е нормално, са длъжни да направят собствен бюджет, тъй като те, за разлика от служебното правителство, са били в кампания, в която са взели ангажименти. И те не могат да кажат на тези срещу... Нали, аз не мога да отида при тези, които съм агитирал вчера и да им кажа, не, това няма да стане, защото служебното правителство е направило друго. Следователно, мисля, че решението, което ще се вземе, е доста логично. Бюджетната процедура малко ще се забави. На масата ще бъде и служебния бюджет, той също ще бъде обект на разговори. През това време ще се изготви и бюджета на новото правителство. И в началото на другата година, с известно забавяне, ще се приеме бюджет, който, надявам се, ще вземе най-доброто от двата варианта. С други думи, вие го определяте това като чиста формалност в момента, че служебното правителство предлага бюджет, така ли? Да, вижте, служебното правителство можеше да си... А не противоречие някакво? Не, противоречие има тогава, когато има някакъв тежък конфликт. Тук е напълно ясно, че новото правителство ще носи конфликт отговорност. Има по отношение на социалните политики, които предлага бюджета на служебното правителство. Има различни мерки. Но тези, които трябва да решат, тези, които са натоварени сега с това задължение, няма никакво съмнение кои са. И това не е служебното правителство. От друга страна, служебното правителство има своя ангажимент като такова да внесе в този парламент такъв бюджет. Така че не трябва да разглеждаме това като поредния конфликт, нито евентуалното неприемане на този бюджет като някакво бламиране. Трябва да се разглежда това като фактическото обстоятелство на положението, в което се намираме, а именно чисто нов парламент към 3 декември. Дали, това е ситуацията. И от нея ще се излезне, ако разумно се прегледат различните варианти. Закона постановява, че докато не се приеме бюджет, се прилага месец за месец следващата година, една 12-та от предишния приет. Именно, да. Така че ние най-вероятно ще влезнем с стария бюджет в новата година, а до края на януари трябва да бъде изготвен нов бюджет, който, надявам се, да вземе най-доброто от двете предложения, но философията на този бюджет, политиката на този бюджет, че е политиката на новото правителство, не на служебното. Много кратък отговор, последен въпрос. Колко дълъг живот давате на 47-то Народно събрание? Не всички говориха за дълъг, т.е. за цял мандат. Нямам гадателски умения, но ще кажа, бих казал следното. Колкото по-бързо то се вземе с основната си задача, която формира и всъщност възможността за тази коалиция, а именно създаването на България като правова държава, толкова по-дълго ще изкара.
Благодаря ви за този разговор. Това беше всичко за днес. Крум Зарков, директно в новините.